Така, продължаваме. Я да видим с кой свършихме като задъбач на въпрос. Играча, не, сега няма да е той, ще го прескочим няколко пъти. Big Dice, който е другия най-активен като гледам, пита, мислиш ли, че истинският рап, суров и неподправен, този, който сме свикнали да слушаме и сме израснали с него, има бъдеще като цяло не само България, а и в световен мащаб? Има, да. Кратко точно ясно, има. Да. Защото всяко нещо из времето си, според мен, както хората, стоиш си някъде, в смисъл в един град отиваш, живееш чужбина 10-15 в един момент, пак се връщаш на новото място. Аз мисля, че и с музиката е така. Да, отделното в музиката е всяко ново, тече, е добре забравено, старото е със върху. Да, да, реално е те. Е, сега Onyx, като гледам какво бум направиха, то е все едно като първият. И хубавото, че все по-малки са кефят на... Да, бе, на бумбапа и на тия неща. И за мен е парадокс, обаче якото е, явно те го усещат. Усещат го, просто се скачат към него. Да, да. Което е супер. Добре, Драго Райчев, участвал ли си в фристайл батали? И ако не, защо? Очаквал го този въпрос. Не съм замислил как ще отговоря, не съм участвал. Може би... участвал съм помежду си там, къде се събираме ние, но не съм участвал в... така както се правят професионално, да, ако мога да наречем. Гледал съм. В YouTube съм си пускал работи, ми е доста странно. Явно не всички са на някакво ниво. Но не мога да кажа за себе си, защото не съм и за така, че фристайли си прави и са получавали. Дай сега, няма да се хваля. Ами живот и здраве, мога да пробвам и някой път. По принцип батъл... Винаги има... Няма лошо, винаги има пари. По принцип батълите не са критерии, нали, за качество. Да. Но на батъл има много големи изроди. Аз съм водил и съм присъствал, но да, основно в София обаче. Нали, те много хора казват, че просто и страната не се събира конкуренция, нали, опитват се да правят във Варна, в Пловдив, гледам. Но то като няма 8 души да се сдъвчат, нали? Да, ако да се сдъвчат, аз мисля, че ако се пуснат по тея къде са, ще стане по-интересно. Те, които по-осъзнаят, имат някакви. Имат някакво име. Въпреки че името не е гаранция, че мога да направиш фристайл, защото аз познавам много. Пишат много яки тексти обаче на фристайл, грам ги няма. Докато аз съм правил даже текстове на фристайл, значи едно от реденията ми, повечето неща са наредени така. Има и обратно. Има много добри фристайлъри, дето не мога да напиша текст, да влезе да го запиша. Да. Но на последния, на който аз бях водещ, значи жури бяха Тила Сенсей и Мера от 5 o'clock. Homeless са го спечели, ама го спечели направо с яка битка, имаше много яки изроди. В смисъл 6-7 човека бяха много на ниво. Добре, баталите толкова. Десислава Антонова пита, той първо казва, браво, даже не съм заболявал, че е момиче това. Браво брат, след нокаут спрях да слушам рап и наскоро ме светнаха, че съществувате и много се изкефих. С Жокера доказахте, че БГ рапа се развива. Ева, то реално няма въпрос. То реално кажете на Жокера това да се малко да се стяга. Да, той ще го гледа, знам аз. Жокера да стягаш. Чай, аз на тази камера трябва да имам. Янко Янев. Нареди по талант. Homeless, Марсо, Бобката, Секта и Безимен. Ай първо ги нареди, после ще продължим с въпроса. Няма да нареждам никой, аз не съм... Класация. Някаква класация да нареждам някой. Всеки си сам по себе си се доста добре. Аз даже помня, че когато Секта беше пуснала на песен, тая е по-известната му, ако не поне, която аз се знам. И Марс и Бобката бяха пуснали. И двете неща звучаха доста добре. Само че в различен стил в рапа и двете, да. Обаче двете са си супер яки, няма как да ги... То се е рап, само теченията са. Теченията си дава по такива по една и съща ръка. Но за мен са си добри всичките, няма смисъл да ги... Всеки си уникален сам по себе си. Ами то това е най-якото. Да. Добре, Янко Янев, същия човек, пита кои за теб са топ 5 MC-тата и оттам с кого от тях би направил песен. Като Екатерина също пита кои са твоите топ 3 любими български MC-та, значи ти мога да направиш 4 и двамата са доволни. Да. Ами не знам, то България малко за MC. Нещата са, ако говорим за MC, за мен е най-доброто MC в България е Секта. В смисъл, това, което аз съм чул, което съм видял, Секта, Атила, в смисъл не можеш да ги, наредиш по места. Не по места, не просто места. 4. Не Секта, класация, твоите 4, които най-много те кефят. Homeless ме кефи, също. Тя е за... на този етап. Поне това, което са мое наблюдение. Сега не да се обидим, може би не се сещам за някои. Любите ти, които...
Не. Щом не се сеща за някой, значи не ти е чак толкова. Явно да. АМП. Ипеца. Цака, да. Ипеца е гъс. Цака, то аз даже него не го слагам там, защото той си съвсем друг. Той си по-старите, аз... Ай, няма от по-старите, те не питат за новите. Така, да, цяло. Ти мога да сложиш и Спенс, ако искаш. Да, и Спенс. Много хора, реално мога да сложиш много хора. Жочката? Да. Жочката, да. Виж как така са... Аз мога да ти ги изкарам много. Да, да, да. Добре, Weed Smoker би ли направил проект с секта и каквото е мнението за него? При положение, че казаш, че те нали, топ MC към момента, явно че би. Що не? Аз съм на този принцип, че не искам да сега трябва да направя с някой, бих направил с някой. Да, въпросът е такъв, бих, да, бих. Въпросът е да е нещо различно, да е само по себе си. Някой хора отговаря да му говори. Дай да направим сега, защото трябва да направим. Аз съм далеч от те. Ако сте на точното място, точното време. Да, има някаква точна, някаква лудница, нещо не е дошла, да. Но иначе... Добре, явно ще аз тук един мой. За мъглата, какво мислиш? Защото ние са много големи приятели с него, знам, че той пък харесва твоите неща. Той е мъглата, да, не сме се чували даже. Ми за мен даже бях очарован, че в смисъл аз... Аз съм казал на много други изпълнители от втората генерация, че едно време съм стоял пред телевизора, съм ги гледал и в един момент се озовавам с тях на места на Алабайс и когато ми се обаря мъглата и казва, братле, ти си супер, факов, когато пуснах, аз съм към мале. 10 години беше се изключил от рапа, грам не знаеше нищо. Обаих му се и го извиках и му казах за идеята за Юмрук, още преди да го стартирам, може би, ай да не една година, но поне половин година преди това. Оттам нататък почнахме постоянно да се виждаме да си говорим, купи си 2 грамофона, почна да ходи на курсове за диджейство, ходи до Холандия, купува си плочи човек, направо в момента е много, ама това е нашето, няма как го откачваме, такъв човек е ценен за всички. Да. И наистина е много ценно пък за тебе специално и за всеки един, че мъглата с ръка на сърцето казва браво, ви пазите в момента това, което ние сме се опитвали да правим някога. И това е наистина много готино. Сигурен съм колко специално е, сигурност. Добре, какво ти е мнението за Варненската школа и по-специално за Явката, Боро и Мадматик и били направо колабо с тях, пита Момчил Бонев, като играч от Рискерен пита били направо фит с Боро първи. Пак въпросът е да, били, не трябва ли? То основно се въртят нещата около били направо с този, били направо с онзи. Реално аз си казах и в предния въпрос как стоят нещата. С хора, които са се доказали по някакъв начин на сцената и не само са се доказали, ами имат наистина стойностни работи, защо да не би да направим? Въпросът е да е наистина нещо само по себе си уникално и да напокажа в някаква такава светлина, която и хората се скеф, да не просто да направим нещо и то да си просто нещо. Ама то реално в оная, който е излога на лучша песента, Дидо и Явката не участват, да. И двамата са вътре, ти реално имаш песен, да. Тях само Боро го няма. Да. Те може би, значи тук в момента е следния, има два варианта. Единият е да очакват да кажеш стос никога. И другия е, наистина смята, че стиловете ви са достатъчно сходни и подходящи и би станало нещо готино и затова да питат. Сега с Боро специално нали, няма нищо общо между стиловете. Sure. Дали търсят интрига не знам. Не знам. Но що не е наистина? То... Сега всеки си има стил. Щом го харесват дадена аудитория, нека си го харесват. Ако примерно аз не харесвам даден изпълнител, аз не означава, че не оценявам музиката му и труда му и това, което прави. Защото реално той, за да го хареса толкова много хора, значи... Но никога няма да седна да дам минуси, плюсови, такива прости в YouTube и така нататък. Чисто реално... Ами аз съм им го обяснявал много пъти моят подход заради сайта. Значи ако аз там почна да качвам само това, което ме има кефе, сайта никога няма да стане 11 години и половина. Аз гледам подхода. Ако ти си подходил със сърце и правиш това нещо, което правиш, нали, дал всичко от себе си. Такефе, не е задължено на мен да ми хареса като стил, има кой да ти го хареса. Да, така е, пък и аз не съм някакъв да правя рецензия на аз съм си просто изпълнител, който си гледа моите работи, отделно си следя останалите какво правят. Но като цяло, кой съм аз ще да правя, тин трябва да правиш. Mm-hmm. Всеки си прави каквото го кефи. Публиката ще каже вече дали е добре или не. Точно така може да се роди много як трак, когато се единят някакви стилове, които принципно нали, хората не допускат, че могат да направят заедно. Така че с Боро аз даже бих адмирирал нещо. Сега дали ще стане, дали трябва да стане друга тема. Въпросът, ако се отдаде възможност да се случи, аз съм сигурен, че е готов. Най-малкото ще скандализира хората, че е нещо, което не са очаквали. Добре, правим една пауза. Да, феновете като цяло разделят изпълнителите. Не изпълнителите се разделят помежду си. Аз съм чел коментари, направи с Боро.
Някой долу е писал, защото аз рядко гледа чета коментари. Някой ми ги пращат. Някой казва, ще спрат да слушам. Да. Втори ма как Боро се излага, ма трети ма как по 42 се излага. Да. Защо се излагаме? Откъде знаеш какво ще стане? Откъде знаеш? Ареде. Откъде знаеш какво ще стане? Значи, да се върнем на въпроса за музиката, суровата музика. Реденетата ми, което съм взел съм инструментали от YouTube, съм сядал и тук съм писал някакви работи, влизам и записвам една, още не съм си играл да ги... Да ги поправим и такова ми най-гледатен песен е Писмо до нейния нов. Ама той е абсолютно... Сега не искам хората да се кефят, обаче той е много глуповат текст. Той е седнал съм седнал и си пише някакъв дневник. Да, ама хъса ги е хванал. Явно ги е хванал хъса. И е досал съм за нещо и да не си пиша дневник, защото аз не съм путка, нали се извиня, не съм жена. Съм си написал текст и до някъде съм докарал някакви рими, колкото съм мой, и то даже първият куплет е почти на фристайл. Разбираш, влязъл съм, записал съм, което ми е било в главата. Да, ма емоцията се улавя. Да. Аз и после само съм си преписал текста, за да мога да ни правя да няма такива пауза. Да следиш поне. Да следи някакъв момент, да. И това е. Добре, пауза и продължаваме.